Скъпи съграждани, дами и господа! Първо искам да благодаря на господин Янков за поканата и за чудесната възможност да бъда отново в родното Хасково, заедно с вас. И то на един важен форум, който търси нови модели и решения за бъдещето на Хасково и на региона. Пътувайки насам се спомних по-назад във времето, как изглеждаше Хасково. Но не като инфраструктура и промишленост, а като център. Център на много млади и целеустремени хора. Център на силно образование, особено професионално. Център на множество културни и обществени събития. Днес Хасково като облик изглежда съвсем не лошо и в никакъв случай по-назад от другите средни като население български градове. Напротив, личи се как през последните години е направено много за благоустройството и за модерния архитектурен облик на града. Затова можем да кажем, че Хасково изглежда като наистина един европейски град. Въпросът тук е какво мислят и как виждат бъдещето си хората, които живеят и работят в Хасково и областта. Как се чувстват тези хора? Какви са техните амбиции за настоящето и за бъдещето? И как да се направи така, че не само града да изглежда европейски, а хората, които живеят и работят тук, да се чувстват пълноценни европейски граждани? И аз много се радвам, защото самият този форум показва, че вие имате високо ниво на амбиции и търсите решение на въпросите как тези амбиции да се реализират. Поглеждайки статистиката за Хасково и за региона, някои неща правят впечатление. Брутният вътрешен продукт на човек от населението през последните години нараства. Безработицата намалява. Растат заплатите и доходите и това е заслуга на местния бизнес. В същото време обаче трябва да бъдем много обективни, ако искаме да има прогрес за Хасково и за региона. Прави впечатление, че брутният вътрешен продукт на човек от населението е почти два пъти по-малък от средния за страната. Средната месечна заплата е едва на 24-то място от 28 области и е около два пъти по-малка от тази в София. Структурата на услугите и на промишлеността е съсредоточена в сектори с по-ниска добавена стойност. Изостава се в привличането на чуждестранни инвестиции. И основното предизвикателство остава демографията, липсата на квалифицирана работна ръка. Между другото, тези последно избрани показатели са характерни не само за Хасково. Те са общонационален проблем. Нашата икономика все повече става заложник на демографията, а именно липсата на младо, трудоспособно и квалифицирано население. Това е общонационален проблем и ние трябва да търсим всички заедно общонационално решение на този сериозен проблем. Ще кажете, днес фокуса е върху бизнеса. Да, така е. И аз съм дошъл наистина да чуя вашето мнение, вашето виждане, вашата визия за развитие на бизнеса в региона. Но в същото време всички ние, като общество, като граждани, имаме много по-важна и отговорна задача. А именно, как да направим така, че
хората да живеят по-добре. И аз съм сигурен, че въпреки, че бизнесът има водеща роля в изпълнението на тази задача, да постигнем по-високо качество и стандарт на живот, да се справим с тежката демографска криза. Бизнесът е водещ. Но в едно съм абсолютно убеден. Каквито и икономически, данъчни и социални модели да разработваме и да прилагаме, те няма да имат ефект, ако не се смени радикално политическата среда и стилът на управление в държавата. Ето. Ето това е голямото предизвикателство, това е голямата отговорност на всеки един от нас, не само на представителите на бизнеса, на всички граждани. Ние трябва да настояваме за по-голяма прозрачност, отчетност и отговорност на политическия елит за начина, по който той взема важни управленски решения, особено касаещи харченето на публичен ресурс. Ние като граждани трябва да настояваме властта да изпълнява по най-добрия за обществото начин обществения договор. Това ще рече, че властта трябва да осигури прозрачна и справедлива обществена и бизнес среда. Да намали административните тежести, да се въведе най-сетне електронното управление, да се гарантира частната собственост, да се стимулира иновативността, конкурентоспособността, инициативата на бизнеса. Също така и много важно да се гарантират прозрачни и ясни критерии и еднакви условия за достъп на всички фирми до обществени поръчки. Всъщност, това означава да се справим с най-важния фундаментален проблем на обществото ни – безнаказаните престъпност и корупция. Друг важен аспект на този обществен договор – това е държавата да се ангажира всеобхватно с развитието на перспективно образование. И не само основно, не само средно, не само висше, но особено средно професионално образование, което да бъде ориентирано към икономическите специфики на всеки даден регион. Това означава държавата да разгърне също така много по-ефективни регионални политики за пълноценно функциониране и на по-отдалечените области. А това ще рече здравеопазване, социална дейност, характерна за всеки един регион, инфраструктура и свързаност. И не на последно място, според мен в този обществен договор, това е да се гарантира административна и финансова децентрализация на общините. Защото това е единственият начин гражданите в дадено населено място да бъдат истински обществено ангажирани с неговите проблеми и с най-добрия начин за тяхното решаване. Аз съм убеден, че ако ние постигнем всичко това, българският бизнес ще разгърне много бързо своя потенциал и ще имаме бързи и осезаеми резултати за цялото общество. Що се отнася до Хасково, аз съм оптимист. Оптимист съм, защото познавам хасковли, знам техния потенциал, знам тяхната иновативност, знам на какво са способни. Знам и историята на хасковския край. Повече от хилядолетие Хасково винаги е бил център от стратегическо значение, защото тук минава най-краткият път между Европа и Азия. Съвсем наблизо са границите с Турция, с Гърция. Само на 10 км от тук е бил прочутия Узунджовски панаир. Земята е плодородна, климатът е подходящ, хората са трудолюбиви. Това са дадености, които никой не може да ни отнеме. Ние просто трябва да създадем условията така, че всичко това да се разгърне
в най-добра степен. И не случайно, имайки такъв исторически заряд зад гърба си, не случайно е факта, че Хасковската търговско-промишлена палата и особено нейният председател са едни от най-активните в страната, когато говорим за иновативност, когато говорим за търсене на нови търговски партньори. Това е нещо, в което аз съм се убедил в рамките на бизнес делегациите, които като държавен глава водя в чужбина. Мога да кажа, че Хасковската търговско-промишлена палата беше една от най-сериозно представените при посещението последното в Йордания, края на миналата година. Изключиха конкретни споразумения с конкретни резултати. Същото беше и на форума в София, който през септември организирахме с индийския президент, когато вашата търговско-промишлена палата сключи важни споразумения с Националната търговско-икономическа организация на Индия. И са много примери, където вашата търговско-промишлена палата има споразумения с правителствени и неправителствени организации от много държави. Има конкретни сключени договорености. Искам специално да поздравя и ръководството на палатата за това, че организира форуми като днешния, където да срещат и местния бизнес, и местната власт, и държавните институции. Също така, много важно да се срещат тук и чуждестранните партньори, защото днешният свят е глобален. И успех може да има само този бизнес, който е бърз, гъвкав и кооперативен, който търси не само сключване на търговски споразумения, но който търси и нови технологии и партньори за съвместни производства и коопериране. Така че още веднъж поздравление за това, което се прави тук. Аз съм сигурен, че с природните дадености, с хората в Хасково, с едно мъдро ръководство, с едни добри правила, гарантирани от държавата, много бързо Хасково ще вземе мястото, което му се полага. Не само в България, и в Европа. Благодаря още веднъж за поканата. Готов съм да чуя вашето мнение и да подкрепя всяко ваше усилие. Благодаря.